И така, нека този поздрав да звучи много специално от Зейнеп, като поздравява своя съпруг за Тургут, най-яхия, най-силния, с най-голямото сърце, за най-добрия татко за Тургут, за най-добрия съпруг Тургут, за Тургут патрона специално. Нека да е жив и здрав. От мене Сурайката на здраве! Чувам да говорите, бил съм тарикат, забравихте. Всичко съм постигнал, сам съм се издигнал до върха или завиждате. Жена ми е до мене винаги, децата ми са умни и добри. Тургут ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо няма нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца. Чувам да говорите, бил съм тарикат, забравихте. Всички съм постигнал, сам съм се издигнал до върха и ни завиждате. Жена ми до мене винаги, децата ми са умни и добри. Тургут ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Аз обичам си живота, добре се чувствам всеки ден. На приятелите стари пожелавам добър ден. Пари си имам, коли си имам, от нищо няма нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца.